Нота на причка. Абе... Чай сега ще я погледна. Според мен е да е нещо двигател, защото виж... Ама ти много си взела да разбираш от коли изведнъж, бе. Само Чакай, сега не дей ми предполага. Вземи влезни вътре в колата, аз ще си оправя тук какво ти имаш си вида. Добре, мога да спомня инструментите ти да... Не, това не е твоя работа, влизай вътре, има чакай. Айде ти. Добър ден! Може ли едно кафе с мляко? Естествено. Тоснате, това е захарта, слушай си, колкото ти е сладко. Така е добре, нали? Радвам се. Горе има свободни места. Добър ден. Да, момент. Добре. Добър ден. Може ли едно кафе? Кафе, да, обаче проблема е, че машината не ми работи и чакам да дойдете ми се оправи. Ага, тогава една вода. Добре, само да погледна дали се е охладила, защото тук ще ми дойде с колата и... Може ли още едно кафе? Разбира се. Ами, добре, съм. Искам да ви кажа нещо с приятелка и с много ще се знаят с нея. Супер! Да, много яко. Тя е малко по-специална. Пиши +1 за нова година. Да, абсолютно. Наистина. Супер. Ами тя с малко ще дойде. Хора! Здрасти! Здрасти. Аз съм Алекс, приятел ми. Аз съм Ваня, приятел ми. Как се запознахте? Ново момиче, нова приятелка. Кажи ти, смисъл. Как се запознахте, смисъл, ние сме... Не сме... Покрай общи познати. Да. Бяхме навън. И се харесахме. Да, почнахме да излизаме. Как малко как се харесахте? Какво? По един особен начин искам да сме заедно, защото се харесваме. Ти се шегуваш нещо? Най-първото е бъде. Не. Сериозно ли? Знаеш как можеш да пробваш живота по този начин? Защо? Това е толкова Ние сме правили филми, просто ти заедно. Това. Какво е на това? Това не сме го очаквали. Това е Аз толкова. не разбера, защо не ме подкрепите? Аз помисля, че съм различно нещо. Това е толкова извратено, как ще подкрепим? Няма дума. Ами, ако сте ми истински приятели, щяхте да ми подкрепите всеки Точно случай. защото сме истински приятели. Абсолютно много добре знаеш какво сме минали заедно и какви неща сме правили. Няма ли да влизаме през това? Чакаме, Аз я обичам. Това не го считаме ние за нормално. След като избираш нея, вече сме ти приятели. Значи аз не съм нормална, така ли? Не, бъркана си, луда си. Това е Хубаво. не е нормално. Чао. Как може такова нещо? Макар да не ни се е струвало оправдан за момента. Лошият избор в миналото не означава, че трябва да избираме неправилното в бъдеще. Как може да говорим на любовния език на другия, когато сме изпълнени с болка, гняв и неприязан заради минали неуспехи? Отговорът на този въпрос лежи в основата на нашата човешка природа. Ние сме същества на избора.
Това означава, че имаме способността да направим лош избор, както се случва на всички ни. В съответното време, слезли от емоционалния връх на своето влюбване, но не се научили да говорят достатъчно добре на любовния език на другия. Емоционална празнота, желание да вършат това, което трябва, желание да наранят когото и да е, но потиквани от емоционалните си нужди и политици. Какво правите? Седнах. Се чувствате неудобно. Сигурен ли сте, че мястото ви е тук? Погледни го как е облечен. Го знаете, трябва да се тръгне, господине, може би. Моля, Вие на вас, бе. погледнете се, моля ви се, не ви е неудобно. Въобще сте и от дрехите ми, и аз се разкарвате от тук. Давай. За такива културни мероприятия. Боже Господи! Толерантен означава Да гледаш на другия като равен. Независимо от междуполовите, расовите, Религиозните и сексуални различия. И какво правим сега? Мен, виж, ти за две са се разместили. Искаш да пробвам? Мисля, че имам инструменти отзад. Искаш ли да ги вземем? Да, Айде. може. Аз с това, ако искаш, искаш ли да го направиш? Ето там, че не ми щяш съм толкова силно. Добре, ама сигурна ли си, че искаш? Тя, нали, все пак е твоя колата, ама мога да ти помогна, ако искаш. Не искам да съм, нали, нагален или нещо да се бъркам. Не, мило, спокойно. Вярвам, че... Добър ден! Добър ден! Здравейте, да. Здравейте, може ли едно кафе? Кафе? Естествено, че може кафе, да. Дълго, нормално? Дълго. Добре. Ето, това е за мирта. Служи си колкото ти е сладко. Мляко ще желаеш ли? Да. Добре. Ето, служи си колкото ти искаш, ето. Нещо безалкохолно от бара да искаш или само Това кафе? е, благодаря. Моля. Нагоре местата са свободни, последния етаж има и тераска за пушене. Да си не скрете сте удобно. Здравей! Аз съм Алекс. Ваня съм аз, приятел. Говорихме за теб. Катя. Какво казваше? Заедно. Заедно. Както ти и Тони, примерно. Чакай малко, това кога се случи? Наскоро и ме беше страх да го кажа преди реакцията, да не знае как ще реагирате, обаче реших, че трябва да знаете, защото сте ми най-добри приятели. Стигате, толкова неща сме минали заедно. Това ли няма да премине? Да, супер! Колко си намерила човека? Абсолютно. Пишем ли се един за нова година? Да, направо трябва. Ще Вече пия! си една от нас. Добре дошла. Какво ще пиете? И сме вършили. Как може да говорим на любовния език на другия, когато сме изпълнени с болка, гняв и неприясен заради минали неуспехи? Отговорът на този въпрос лежи в основата на нашата човешка природа. Ние сме същества на избора. Това означава, че имаме способността да направим лош избор, както се случва на всички ни. Изричали сме сурови думи и сме вършили